Той прави скандални представления. Популярен е много повече зад граница, отколкото в родината си. И не се страхува да каже мнението си, дори това да му донесе неприятности. Обичам смелите и искрени хора и за мен е удоволствие да ви представя разговорът с Иво Димчев, с който се срещнахме във Volkstheater във Виена по време на най-големия денс фестивал в Европа Импулс Танц. Антиконформист, проглобалист или просто гениално лут е Иво Димчев? Предполагам по-мъничко от всичко. Работех само в България. Мисля, че повече бях считан за луд. Но като започнах да показвам работата си, и аз дори не бях сигурен за себе си, дали това не е пълната истина. Когато започнах да пътувам по международни фестивали, се убедих, че може би тая моя лудост има някакви естетически измерения, от които много хора в публиката и с Европа и по света припознават някаква емоционалност. IQ или Аз лекувам е последната най-нова постановка. Себе си ли искате да излекувате чрез нея или публиката по някакъв начин да открие? Казвате, че не искате да има част за култура, а част за лечение. Какво имате предвид? Имам предвид, че за мен театъра и въобще гледането и въобще общуването, общението с изкуството има много голям физиологичен, психофизиологичен ефект върху и този, който го прави, върху този, който го преживява. И затова създадах тази IQ карта, която в началото всеки получава от публиката. И в тази карта всеки вписва 5 аспекта от своя живот, върху които иска да работи тази вечер, в този един час. По този начин се постига една, според мен, напълно различна перспектива на гледане на спектакъл. Най-вече в желанието ми хората и аз самия да отворят представата си, да разширят представата си въобще какво е здраве, какво е позитивно, какво е негативно. Последния месец, че как е възможно човек, специално в сегашното време, в което живеем, да произвежда любов в присъствието на екстремна болка и насилие. А какво от типично българските черти откривате в себе си, което ви помага в работата ви? Да бъдем позитивни. Невъзпитан. Това е много позитивно. Не, искам да кажа, че има доза позитивност в несъобразяването с някакви норми. И предполагам, че тази невъзпитаност ми е отваряла доста врати в работата на много различни нива. И в личната ми работа, която боравя с определени теми, и в отношенията ми в професионалните ми отношения. Какво в личен план би направил Иво Димчев един щастлив човек? Живея на Витоша. На Витоша или в Политен? В Политен на Витоша живея и това наистина ме прави щастлив, понеже ежедневно съм в много екстремно близък контакт с природата. Екстремно? Аз съм 100 метра от гората. Това ме прави много щастлив, понеже аз пътувам ужасно много и това е много натоварващо, казват. И стресиращо. И когато съм в къщи и съм в природата и съм в двора с дървета, травите, цветята и птичките, това ми дава много добър баланс, от който предполагам съм имал нужда през последните години. Иво ще играе народна почва на 29 ноември във Варна. Здравейте, аз съм Иво Димчев и за мен е огромно удоволствие да бъда гост на Лондон Арт, специално от Volkstheater във Виена.